Емиле, ти ще трябва да изнесеш реч не по-дълго от 5 минути за плюсовете и минусите на живота след 10 ноември 1989 година. През това време да се подготвя Тодор. Емиле, цяла дясна България те слуша. Благодаря на VIP Brother. Първият огромен плюс е, че гледате VIP Brother. Ако беше преди 89, щехте да гледате Масларова. И нямам предвид Пояка, който така иначе си гледаме в къщата. Плюсовете са очевидни за повече от малото поколение, дори са неразличими. Правото да се придвижва свободно в своята страна, да отидеш всеки град, да правиш каквото искаш, преди не можеше. Правото да напусне страната си. Границата с Гърция сминава като светофар, червено-зелено и си там, и то без паспорт, с карта в джоба. Преди най-на запад стигахме до Перник. Правото да се сдружаваш и да правиш каквото искаш. Може да седим тук, Big Brother, и да правим купони. Преди това трябва да се одобри от партийния секретар. Правото да изповядваш свободно съвестта и убежденията си. Може да вярваш във всяка религия и няма да изключиш от училище, ако отидеш на църква. Слава Богу, днес вече и Първанов ходи на църква. Разбира се, не казвам, че всичко са плюсове. Имаш правото на икономическа свобода, имаш правото да направиш фирма и да работиш. Да, не е лесно и не се изкарва кой знае какво, но това е поради други причини. Със сигурност минусите, които знае по-старото поколение и които се говорят носталгично, като реверанс към комунизма, беше сигурно, имахме всички работа, имахме всички стандарт. Бяхме еднакви, разбира се, в бедността. Всички чакахме по 10 години за кола, макар и да си я платил, и живеехме в панелки. Днес е доста по-различно. За съжаление, не стана това, което очаквахме. Да, днес България е много корумпирана, не знам преди дали била такава, защото никой не ни казваше. Да, днес има много убийства и престъпност, не знам колко са били преди, нямахме право и да питаме. Да, със сигурност много хора живеят нещастно. Но това не е заради 89-та година и демокрацията, а заради отвратителния мръсен преход и заради върхушката и олигархията, които управляват тези 20 години. И това зависи от нас. Мисля, че плюсовете са очевидни. Минусите също. Въпросът е, като сложим чертата, дали като пресметнем в уравнението плюс и минус, ще остане нещо накрая. Според мен остава. Остава дори факта, че днес пред вас пеят всички, танцуват всички и могат да говорят каквото си искат. Без нецензурни думи, разбира се, по желанието на VIP Brother. Но и това може. Правото да имаш интернет, да гледаш телевизия, правото да се чувства свободен човек. И единственото ми доказателство, че съм прав, е следното. Не съм чул никой да е емигрирал в Северна Корея през тези 20 години. Всички емигрират се на Запад и се в Америка. Но тъй като господин Тодор Славков, другар, както той предпочита да бъде наричан, ще има правото да ми опонира, предпочитам да му дам вече думата на него. Но и това право е право да си опонираме. Преди щяхме да слушаме само дядо му.